Ставай, Вики. Хайде, ставай. Трябва да го зарядим. И хоп! Айде и кака сега. Браво! Взела съм зарядната. Еми, остави го, мамо. Кой му втъвча? Май, някой е много изморен. Кой? Не знам. Хоп! Хоп! Ставай, Вики, ставай. Еми, няма да скачаш, мамо. Седни и като Вики, мамо. Ще паднеш там. Ема, ще паднеш, мамо. Мама, колко пъти ти каза? Добре, набря се. Така. Еми, искаш ли да ходим на търсим люлките?